Ако не напуснете района, както ви разпорежда, Няма какво да напусна. ще ви задържа. Значи Разбрахте ли? базата е държа, няма как да напусна при положение, че има население, тя да има пожарна. Разбрахте ли ме горе на български? Аз по-хубаво да стоя тук да си гася сам, Тръгвай. колкото да стоя да занимавам с това. Тръгвай надолу. Няма какво да Разпоредихте? Колата ми е там, няма как да стане работа. Аз казвам, колата ми е там, няма как да стане. При положение, че Тръгвайте сега. Разпореждам ви сега да тръгнете. Дай взема от колата. Не, няма да. Е, да остане в базата. Тръгвай надолу. Ама аз казвам, колата ми е там, няма как Значи, да стане. ако изгориш, аз отговарям. Дай да подпиша нещо, давай! Колега! Дай да подпиша нещо! Колега, ела, ако обичаш. Дай да подпиша нещо! Казах нещо. Изтигли се. Няма как да го маси, един тон мебели, работи на клиенти имам вътре, бе! Ти знаеш какво става, бе? Знаеш колко пари са става, бе? Не знам. Еми, как ти знаеш какво се обажда? Изтигли се надолу. Аз се предпочитам да спаза базата. Чакай малко, бе! Хайде, бе, стига. Чакай малко, какво правиш? Хайде, бе, Бе, колата ми е там. Давай! Чакай малко, чакай малко. Ето. Пак, да видяйте, ела, работа.